И си стоим и в мина някакво хлапе. И един от хората от моите приятели, Веско, му казва: кои са най-добрите рапъри? Кои са най-добрите рапъри в България? Не. И той започва да изброява ямбулски рапъри, изброява примерно 15 рапъра, преди аз ти... Сега не са 15, преувеличавам, разбира се. 3! Но примерно изброява 3. King Size. Не са 3, 7-8 нали, активни артисти. Леш Пеатри, Парадокса, ти, еди кой си, изброява 7-8 имена, преди да стигне до който и да е било име извън Ямбол. Mm. И това беше много красиво и яко, че имаше локален шовинизъм, имаше локална подкрепа и не говорим нали за това, че ямболските рапъри са най-добрите на тази планета, създадена от Бог и слънцето като светни и светва върху българския хип-хоп и ние за това може да напишем Евангелие. Не. Имаш принадлежност. Става въпрос, че ние знаехме, че имаме нужда от... имаме неща, с които не сме добри, неща, които не са много яки, но трябва да подкрепим себе си, за да може да израснем. В смисъл, това е нашата градина. Ако поливаме в нея, ще никнат тук неща. Дори да излезе плевел, ще го оплевим нещо, ще го разкрасим, ще го направим яко. Точно така. Принадлежност. Аз така го възприемам. Целта не беше... Тези са най-добрите, а беше това са нашите хора. И го имаше. Ама майндсета ми... Прямо... Сега не съм сигурен дали съществува, защото съм се откъснал. Аз съм се откъснал от живота. Не, времето различно много. Но хората разподобна, просто казвам, че аз съм 90-ти набор и ми се случи ако някой да се слуша, до ако това, някой слуша това, за което говорим... До това, което вие сте го изпитвали, защото аз съм един от последните набори. Това е чийт за сила. Ако локалките ги с вас, вие ще имате силата. Ако хората покрай вас с вас, ще имате силата. Това може да е, приемете го като чийт, като нещо, към което да се стремите. Да. Защото преди беше естествено, сега е изгубено знание или как да го кажа?